Що за късмет? Зад очния лекар. Добър ден, господин Брамбавичков. Добър ден. Ето там, там е туалетната. Не, дойдох за очила. За какво? Очила. Къде е майкачи? Ей там. Ето. Ето. Ей там отвън ни чака. Да, сечих се, бе, махни се от така. Там е баничарничката, щом ти трябва. Трябват ми очила. Охила? Добре. Очила. Охила се кузна, само. Там документи са ви. Опа, казва. А там ми пада. Так. Абе, кой не сня? Ела, тук сме. Какво стана, бе, миличка? Ами, някакъв лекара не ми показва откъде да си взема очила. Ето го, натам е. Ей, сега ще дойде. Добър ден, вие ли си доктор Брамбавичков? Кой ми говори? Вие ли сте доктор Брамбавичков, господине? Чакай да проверим доктор. Аз съм. Ох, как се шибнах маларите. Шибнах. Ох, очила. Ей, там е кабинето. Не, там е кабинето. Елат. Ох, как се шибнах. Влизай ти, момичко. Ай, по-живо, ма. Така. Сядайте там, момичко. Ей там, той се. Ей там, ма. Сега да ти пригезме хубаво чичкичи. Чичкичи, хубаво. Хубавичка. Добре, проверихте гела тук в моя кабинет да видим. Значи на дъщеря ви трябва голям диоптер. Е, така очила, бе! Е, така! Нека повече ми още по-големи. Сега ще ви го покажа. Ей, сега. Ей, така големи очила. Толкова кръгли. Кой ми се смееш, ме? Тая мръсна книга. Да не почнем да пътувам сега. Абе, защо ли, ме? Всичко ще работа, ще ви преследвам. Харесате този епизод, ще се абонирате за моят канал. За нашия канал и ето ви пети отзаде. И скоро ще има нови клипове. Чао!